Надявам се, че това е достатъчен знак. Уважаеми господин председател, уважаеми господин министър, имаме въпрос към вас, свързан с няколко училища, които са паметници на културата. Знаете, че Пловдив е най-стария град в Европа. Има около 800 културни наследства, част от тях са и 5 училища. Едно от тези 5 училища е Жълтото училище, което е основано през 1868 година. Днес е част от сградата на комплекса на Академия за музикално, танцово и изобразително изкуство, Националната търговска гимназия, която е създадена по инициатива на Търговско-индустриалната камера. Основно училище Гео Милев, което е създадено през 1900 година. Основно училище Алек Константинов през 1907 година, което е известно като първа мъжка гимназия. И професионална хуманитарна гимназия Свети Кирил и Методий, чието сграда е проектирана от италианския архитект Пиетро Монтини и в която за първи път през 1851 година са отбелязани празникът на славянските първоучители Кирил и Методий. Бюджет на община Пловдив няма възможност да финансира ремонта на тези училища, още повече, че самите училища падат под наследството на паметници и култури. И въпросът ни към вас е, Министерството на образованието дали е отделило някакви средства за ремонта на тези училища? Благодаря ви, господин Георгиев. Господин министър, имате думата за отговор. Благодаря, уважаеми господин председател, уважаеми госпожи и господа народни представители, уважаеми господин Георгиев. От изборените във въпроса и училища, единствено Националната търговска гимназия в Пловдив е държавно училище, финансирано от Министерството на образованието. В качество на конкретен бенефициент по приоритет на ОС 3 регионална образователна инфраструктура от оперативна програма Региони в растеж, Министерството е включило гимназията в изпълнението на проект за ремонт на 11 професионални гимназии в областите Пловдив, Смолен и Кърджали. Договорът за безвъзмездна помощ е на обща стойност малко под 14 милиона лева. Към днешна дата се провеждат процедури за избор на изпълнител за инженеринг и строителен надзор. В изпълнение на строително-монтажните работи в гимназията по проекта са предвидени 940 хиляди лева, с които ще се извърши цялостно обновяване на образователната инфраструктура в училище. Основните дейности, които се изпълняват, включват цялостна фасадна реставрация, основен ремонт на покрива, поставяне на топлоизолация, цялостна подмяна на ВИК и електростанции, цялостен вътрешен ремонт на сградите на гимназията и ремонт на спортната площадка. По проекта се предвижда да бъде доставено и оборудване и обзавеждане на класните стаи на стойност над 97 000 лева. Министерството на образованието и науката подкрепя инициативите за подобряване на условията за обучение на учениците и търси възможност за осигуряване на съдействие на такива инициативи. Тази връзка в град Пловдив са планирани ремонтни дейности в 6 професионални гимназии, общо по оперативна програма Региони в растеж. В системата на предучилищното и училищното образование има близо 4700 институции и близо над 4500 сгради на тези образователни институции. Малка част от тях са държавни образователни институции. Министерството на образованието и науката има 400 второстепенни разпоредителя, близо 400, без висшите училища и Българска академия на науките, от които малко над 300 са училища и центрови за специална образователна подкрепа. Няма как да бъдат решени в рамките на една година потребности, да бъдат удовлетворени потребности на всички тези образователни институции. Знаете, образователната инфраструктура включва множество елементи. Факт е обаче, че за първи път имаме толкова много средства по линия на оперативна програма Региони в растеж. Към нея добавяме програмата за развитие на селските райони. Близо 500 образователни институции ще бъдат засегнати по тези две програми. Отделно от това се финансира подобряване на образователната инфраструктура по линия на средства от държавния бюджет и по линия на общинските бюджети. В
Факт е, че в момента общинските бюджети имат много по-голяма възможност от към капиталови разходи, отколкото този на Министерството на образованието. Основната част от усилията се правят от страна на общините, а пък и общините, големите, са бенефициенти по Ос 1 на оперативна програма Региони в растеж. Благодаря. Благодаря, господин министър. Ще има ли реплика? Да, заповядайте, господин Георгиев. Междувременно, уважаеми народни представители, още една група ученици, може би случайно, може би не, присъствието на министъра на образованието. Гости на Народното събрание са група ученици, представители на Общинския ученически съвет Ловеч и доброволци към Сдружение Екомисия 21 век. Да ги поздравим с добре дошли. Господин председател, господин министър, Вие споменахте, че единственото държавно училище е Националната търговска гимназия, но нашият акцент конкретно към този въпрос е, че тези училища са паметници на културата и те са под по-специален режим, Вие знаете, и по-трудно може да се стигне да се ремонтират и да се подобрят условията на работа. Хуманитарна гимназия Св. Кирил и Методий учат над 2000 ученици, но искам да ви кажа, че в това училище са учили едни от най-великите българи – Васил Левски, Иван Вазов, Пейо Яворов, Тодор Каблешков и други така известни български революционери и будители. Вие казахте, че има проект, ние знаем за този проект от 2014 година за Национална търговска гимназия. Доста се е забавил този проект, но нека да обърнете и внимание, ако трябва съвместно с министъра на културата, на тези училища, защото знаете всички, Пловдив е 2019 година, ще бъде европейска столица на културата и тези училища са доста така в недобър вид и при добро желание от ваша страна и на вашия колега от господин Банов, може да помогнете да се подобрят условията на учениците и да запазим нашето културно наследство. Благодаря ви, господин Георгиев. Ще вземете ли дуплика? Заповядайте, господин министър, да допълните отговора си. Благодаря. Аз приемам това ваше предложение. Ние, когато имаме средства, трябва да ги приоритизираме и да изберем тези образователни институции, които по-напред да се вложат средства пред другите, в които имаме по-висока полезност вложените средства. Това беше направено и за целите на оперативна програма Региони в растеж. Образователните институции, професионалните гимназии в случая бяха приоритизирани по критерии като брой ученици, защото колкото е по-голям брой ученици, толкова е по-голяма ползваемостта на единица инвестиция, предаване на други условия. Дали обучават в приоритетни професионални направления, дали са припознати като национални, такива с национално или регионално значение, т.е. дали се обучават ученици от други области и общини. Признавам се, там няма такъв критерий за обекти, които са с историческо и културно значение, но един такъв критерий би бил полезен от тази гледна точка, че тези сгради имат и допълнително значение по отношение на опазването на културно-историческото наследство и формирането на архитектурния облик на градовете, така че го приемам това като забележка. Благодаря.